in my senses, and at this stage, I've met a few. I consider change before a human in a race that I'm gonna lose. You brought me fame and fortune and everything eventually. I think you owe. But it's been a bed of roses, and the pleasure grows. I can see the change before a human in a race, but I'm gonna lose. Днес е тържествен ден както за него, така и за всички плевенчани. След броени минути ще бъде открит спортния комплекс Далаклиев, който се реализира с помощта на Министерство на младежта и спорта. С него ще се постави началото и на ново предизвикателство пред самия Детелин. Убедени сме, че от тук ще тръгнат следващите шампиони по бокс на България. Позволете ми да представя нашите гости. Господин Красен Кралев, министър на младежта и спорта. Господин Красимир Илински, председател на Българската федерация по бокс. Петър Лесов, олимпийски шампион. Станимира Петрова, световна и европейска шампионка по бокс. Елица Янкова, олимпийска медалистка по борба. Ивет Горанова, златна медалистка от игрите в Минск. Владислав Монов, общински съветник и управител на МОЛ Панорама. Йордан Грижов, председател на постоянната комисия младежки дейности, спорт и туризъм. Старши комисар Веселин Вътов, директор на ОД на МВР Плевен. Представители на Ротари, Лайонс клуб Мизия Плевен, директори на учебни заведения, представители на висши учебни заведения и военни формирования. Преди да дам думата на нашия домакин, искам много кратко да ви припомня неговата автобиография. Детелин стартира от родния си град Плевен. В колекцията си от медали притежава трето място на Европейското първенство през 2001 година в Сараево. Трето място на световно първенство от 2003 в Бангкок.
Трето място на Европейското първенство през 2004 в Пула. Второ място на Европейското първенство в Пловдив. Второ място на Европейското първенство в Ливърпул. И първо място Световно първенство в Милано 2009. Детелин Галаклиев е носител на Купа Странджа многократно, обявен е за спортист на годината, почетен гражданин на Плевен. Позволете ми да поканя Детелин Галаклиев. Чисто малко по-нисък. Добър ден, уважаеми господин министър, уважаеми президент на Федерацията по бокс, скъпи шампиони, действащи, бивши, мои, бих казал, партньори. Първо искам да благодаря на моето семейство, че беше с мен, когато бях спортист и сега, когато си мисля, че ще бъда в друга страна като треньор. Да благодаря на Красен Кралев, че ме взе пред сърце и когато отидох при него за помощ, той веднага се отзова. Да благодаря на Красимир Ински, защото винаги седи до българските боксьори като шеф на федерацията и ни помага с каквото може и го прави от сърце. Благодаря на моите партньори Йордан Червенков и Борис Борисов, защото преди 120 дни аз спрях тук и с тях се разбрахме само за 7 минути какво искаме да направим и как да го направим. И направихме един оазис, бих казал една Европа тук в Плевен. И на последно място искам да благодаря на хората, които с сърце и душа помогнаха с средства финансови, морални. Те знаят кои са, тук са. И искам да се отблагодаря като работа за децата им, за хората и да създам нови шампиони. Благодаря ви. Мисля, че сме направили нещо уникално. Цял комплекс с заведение, с автомивка, с спортна зала, оборудвана по най-модерния американски начин и всичко за работа с деца и за възрастни, и за всякакви. Благодаря ви. Сега ще трябва да пораснем отново. Позволете ми да поканя човека, с който всъщност основната роля и това, което той направи, този комплекс да съществува, е нещо, с което Плевен му дължи едно голямо благодаря. Министър Красен Кралев. Здравейте, скъпи приятели. Разбира се, че няма съм основната причина. Основната причина е Детелин. Основната причина са неговите партньори, които предоставиха сградата и помещението да се изгради този прекрасен салон. Ние помогнахме с каквото можем за оборудването. Честит празник на всички. Разбира се, когато световен шампион открива такъв спортен обект, това е празник не само за града, в който това се прави, но и за целия български спорт. Уважението и обичата към Детелин са огромни. Огромни са очакванията от това, което той ще направи с неговия клуб. Надявам се, колкото се може, че повече плевенски деца да последват неговия пример, да поемат от неговото мъжество, от неговия кураж, от неговото трудолюбие, за да постигнат мечтите си. Детелин е един от най-ярките примери, които може да имаме за малото поколение. Дано повече деца се навъртят около него, влезат в тази зала и опитат от магията на бокса. Това ще ги направи истински личности, силни характери, достойни българи. Искам да пожелая успешен път на Детелин в новото поприще и да му благодаря, че се захвана с тази трудна дейност, с изграждането на спортен клуб и възпитаването на нашите деца. Успех, успех на неговите партньори, успех на Плевен. Благодаря ви, по-добре, България. Ние ще помагаме с това много. Сега ще дам думата на господин Красимир Ински, президент на Българската федерация по бокс. Господин министър, Детелина,
На първо място искам да изкажа своята благодарност за подкрепата и за финансирането, което получихме от господин министър Кралев. Респект за това, което прави. На Детелин искам да му пожелая да продължава да остава сърцето си, така както го ставаше на ринга, да изгради шампиони, да ги научи на същите качества, които притежава самия той, тъй като в днешно време такива качества са дефицит в днешното общество. Продължавай, Детелин, в същия дух, раздавай сърцето си и изгради шампиони по твое подобие. Честито! Детелин става шампион, световен шампион с олимпийския шампион Петър Лесов. Здравейте на всички, просто каквото да се каже за Детелин, всички го познават, един скромен, уникален човек. Имах щастието да работя с него точно за световната титла, на което съм толкова щастлив. Той точно и на моята рождена дата стана и световен шампион. И той е и последният световен шампион. И аз съм убеден, че с негото трудолюбие, където го имах аз, той ще е човека, който трябва да направи следващия световен шампион за България. Успех! Да покана министър Кралев, Красимир Инински, Детелин Далаклиев и Данчо Червенков да прережат лентата на комплекс. Айде, приятели, към нас. Почваш команда. По една снимка. Дети, горе главата. Дидо, Дидо, моля, моля. Благодаря за което. Почваш команда, главе режете. Айде, режете, приятели. Да е на късмет. Thank you.